Така, по ваше желание ще изведа една малка лекция за какво е Git, GitHub, защо се ползва, как се ползва, какво се ползва всъщност, някакви основни неща, които са ви нужни, при отборните проекти, лични и каквото ще друго да бъде. Така, за начало, какво е Git всъщност? Git е Version Control система. Какво е Version Control система? Ами това е система за контрол на версиите. Тоест, ето влизам тук, софтуни и писам си нашата по C-Sharp. И сега си влизам тук и сами, ето, това съм качвал на 7 май, тогава не съм ги пипал. След това имаме отборната ми работа, преди 6 минути съм качил нещо. И Java Basic, пак преди 6 минути съм качил нещо. Ето тук има някакви работа. Идеята е, че прибирам се вкъщи, отварям си десктоп машината и си казвам на Git, дай ми това, което съм качил последно. И то влиза там, търси някакви разлики, вижда, аха, той днеска преди 2 часа е качил нещо в тази папка и ми го сваля. И аз вече на моята машина в нас си имам последната версия на кора, това, което съм правил. В случая, нали, това в принцип е за някакви проекти. Нали, в случая, ето, моите домашни. Що ще после може да ми потребят някъде? После затирам си хардиска, както случи с последния ми лаптоп, чупих му дисплея, залях го с вода, горе-долу, каквото можах да му причиня, но го причиних. Накрая го разглобих, за да съм разглобил лаптоп, сглобих го обратно, станаха ми шепа винчета и го изпълних. Горе-долу, това беше неговата история. И така, обаче, то ми беше в Git, то си остава в Git. И това, че съм си счупил и съм си направил лаптопа на нищо, по никакъв начин не пречи. Аз пак си имам всичко онлайн. Това е нещо като Cloud. Нали, там се държите ваш човек, нещо като Google Drive, като Dropbox, точно така, като PCloud, това, което показаха на софтуерна конференцията, като много такива системи. Те са, да, доста. Така, най-основно, какво искам да ви разказвам, какво е Git, как се идеят ми, да направя някакво репозитори, да мина през стъпките или някакси ви искате тази тема, кажете какво да ви покажа. Какво да показвам за Git? Идеята ми е да създаваме репозитори, да сложим някакъв файл в него и някакви такива работи. Да, през конзола ще работи. Не, но ей, тук имаме за Windows потребителите. Не съм сигурен дали имаше и за Mac потребителите. Но така на Linux няма, на който ще Linux да сте. Има ли? Защото аз като съм си на Linux и съм си приятел с конзолата и си ги пиша от там. Нали, да, ако сте на Linux, моля, сприятелете се с конзолата. Тоест терминала се казва там. Това е нещо много хубаво, това е ваш пръв помощник и пръв приятел и колкото по-бързо го установите, толкова по-добре ще се правите там. Тук видях някакви обунтите тук там е, гледам майсички сте на това. Така, на Windows имате и този клиент, който може да ви каже, нали, ето сега казвам, влез ми в софтуни, то ми казва, тук имаш някакви промени, сами се режда дали имам промени. И ми казва, ей, тук имаш един тон промени, изтрил си някакви работи, правил си някакви глупости. Какво е това? Това са някакви метадата. Така, това не са важни файлове. И така, тук мога да кажа commit, бла-бла-бла, сега ще разкажа повече. Така, да почнем от най-елементарното. Създаване на ново репозитори. Е, тук, като влезете в GitHub сайта, само да кажа, Git и GitHub са две различни неща. GitHub е сайт, Git е система. Git е реално системата за контрол на версиите. Сайтове, които предоставят, така се каже, които използват Git или използват Mercurial или SVN или друга версия за система за контрол на версиите, са много. GitHub, това като казах Bitbucket, Codeplex, мисля, че се каже на Google. Има много. Така, в случая показвам как се работи с сайта GitHub, с системата Git. Нали, да е ясно. Така, казвам Create New Repository. Какво е репозитори? Това го приемете като нов проект все едно. Казвате, тук ще имам някаква система от файлове и някакви работи и ще ги обедина под файлове в един вид. Така, Repository Name, как да го кръстиме? SoftUniFrameworks, да речем, ще го използваме, за да си качваме домашните от SoftUni. Ако искаме, може да си добавим някакво описание по наш избор. Нали, this is my repository.
да не го написах като хората, repository for software university. И прави, както казахме вече, иска тук да плаща и така нататък, затова ако искате да правите постори, няма да я гитват. В случая, казвам public, а какво е initialize this repository with a readme? Readme-то е файл, в принцип не се стряскате, това е един просто файл. Ако имате вече файлове, които са на вашия компютър, това не го цъкате. Ако това е чисто ново репозитори, който сега започвате от нулата, подайте да ви го инициализира с readme. То ще създаде просто в него един файл, така че значи нещо има в това репозитори и може да дръпнете нещо от него. В случая, мен не ми трябва. Какво е gitignore? Когато имате един проект, наречен 200 файла, и има папки като ета metadata в Java. Това са неща, които не са обвързани с проекта ви и вътре постоянно са, това са някакви файлове, които Eclipse си е правил за някакви неща, които той си знае. Мен тази папка не ми трябва в репозиторито. Тя не е важна за никой. Дете вие, когато си го дръпнете при вас и си импортнете проекта, той ще ви върви, защото ви е ръната сърцето, не метадата. Нали? Има някакви файлове, които не ви трябва там. Без значение какви. Тогава те се добавят в gitignore. Така. Лиценз. Това ако стане ясно с лицензите, дали хората могат да ги взимат код и да го ползват, дали като го вземат трябва да окажат, че е от вас, дали могат да го модифицират или не могат да го модифицират. Идеята е, че щом open source всеки може да го гепи, нали, но все пак, ако искате, може да сложите там някакъв лиценз. Това вече ако сте по-навътре с нещата и разбирате всъщност какво правите. Така, казвам му Create Repository. Чудно. Вече имам репозитори. Така, на Windows юзерите тук седи HTTP. На Linux юзерите най-вероятно ще седи SSH-а. Така, каква е разликата? Не съм сигурен как да ви го обясня на най-достъпно, но и двата случая виждате къде се формира линк. Ей тук, в един случай ще го дръпнете от тук, в един случай ще го дръпнете от тук. Така, кофтито при Linux е, че по подразбиране може да ви каже, че не разбира, че сте вие и че не няма да ви даде да си дръпнете файловете. Това се оправя, само преди да продължа, имате Account Settings, имате SSH Keys. И ел тук, под Linux, понякога нямате създаден SSH Key. Това е един ключ, който ви верифицира, че сте вие. То знае, аха, това си ти, тая машина я познавам, добре, можеш да сложиш файлове тук. Иначе ще ти каже, абе аз не знам ти кой си и затова няма да дам да качиш файл, защото абе не съм сигурен, ти можеш нещо да ми направиш. Затова, ако сте на Linux и имате проблем, не мога да ви дам лесно решение, имаше SSH-ки Linux. Това setup SSH keys. Така. Да, мисля, че този гайд ще ви свърши работа. Нещо е такова. Идеята е, че първо трябва да си генерирате SSH key. О, той има даже на Github, не го видях. Така, това е нещото, което ще ви свърши работа. Наскоро ми се налага да мина през този гайд. Минавате, това ви генерира нов SSH key във вашия Linux, добавяте го в Github. Знам, предполагам, че не разбирате и половината от командите, които ще напишете, нали, има някакви, които дори аз не разбирам, значи вярвайте на GitHub, те знаят какво правят, просто ги копирайте една по една, влезте, направете каквото се изисква от вас, нали, добавете си някакви работи, ето накрая взимате SSH key-а, отивате в някаква папка, взимате го SSH key-а, копирате го, добавяте го тук, нали, SSH, добавяте го и вече Linux се ви разпознава и знае, че това сте вие. Малко се отклоних с това. Да се върнем в нашото репозитори, не тук, а тук. Какво казахме? Софтуни и Homeworks. Така, сега, това ни дава две възможности. Както казах първоначално, това е ако нямате никакъв файл. Просто днес решавам, че аз ще започна нов проект и си правя папка, в която ще ми седи този проект и това ми е дефолтната папка на проекта. Там седи Git. А това, втория вариант е, ако имате вече файл. Да речем, аз вече съм направил проекта, създал съм някакви работи, по някакъв момент решавам, че аз обаче трябва да използвам Git. И минавате, отивате в папката и пишете тия команди.
така. Ако имате някакви въпроси Linux, Windows, казвайте, мога да отговарям и за двете. В момента съм на Windows, но така, ще се мъчи с Linux, отговарям, няма никакъв проблем. А, за начало ще минем през това, когато нямаме нито един файл. Затова ще отида тук. Programming, Softuni, обаче тук има репозитори, не ми харесва. Ще кажа така, Softuni, Homeworks, така. И тук нямам нищо. Софтуни, Homeworks, да, даже не се вярвам. Сега, това цялото нещо се изпълнява през CMD, Command Prompt на Windows или терминал на Linux. А за Command Prompt на Windows, Windows ER, Run, CMD, Enter. Най-лесно. Значи, препоръчвам ви, научете максимален брой short key-ове, без че ли сте на Windows, на Linux. На Linux е Control Alt T по дефолт, терминала и така. Смете да ползвате това нещо. Без че ли сте Windows, Linux, къде сте. Имате безброй шорткъти за абсолютно всяки работи, дори които не предполагате, че ги имате. Така, сега, след като сме в терминала, трябва да отидем до там, където си намерих Softuni Homeworks. Къде се намира е Programming Softuni Homeworks. Така, казвам, отиди в E. След това казвам CD, това не е папката за влизане, за навигиране из директорите. Казвам CD, Programming. С Tab автоматично го дописва. Ако имате повече от едно, както в случая, CD-та точки върште една папка назад. Казвам CD-P. Обаче аз тук имам Pictures, Program Files, Programming и когато натискам Tab, то само ги смея. Аз не правя нищо друго. Искам Programming, затова Enter. След това искам CD, Soft. Това ми казва Softuni, Softuni Homeworks. То автоматично ми ги дописва. Не е нужно аз да пиша, да объркам една буква и да го пиша пак. Това важи и за Linux. Там Tab върши абсолютно, само че там е Case Sensitive. Ако мисля, тук ако напиша малко S, да, ето това ми го прави на Softuni, на Linux това не работи. Ще кажа, че няма такова. Не искам Softuni, ще е Softuni Homeworks. CD, Softuni Homeworks. Така, вече съм тук. Сега мога да следвам, какво са ми казали хората от Git. Така, казвам. Touch, readme.md. Enter. Така, това ми създаде файл readme.md. Dir ви връща структурата от файловете, мисля, че да, ls също работи, на Linux е ls със съответни параметри, зависи какво сте да направите. Така, какво е readme.md? Това е Markdown. За една секунда ще кажа какво е Markdown. Basics. Така. Даже GitHub има. Чудесно. Какво е Markdown? Това е начин да си опишете началната страничка. Да ви покажа. Ето това е началната ви страница на проекта. Аз не съм сега да си напиша Markdown-а и затова седи едно просто Softuni нещо си. Ще ви дам пример за написан Markdown. Не тук. Тук. Ето, един абсолютно написан код Markdown. Някакъв description. Мисля, това ще намерите в повечето проекти, които намерите GitHub. Ето, да речем, искам how to deploy и това ме праща долу. Нали? И тук в принцип е описано, когато става код за проекти, как да си пуска проекта. Още плагини, които ще намерите в Java, ще имат някакъв доста приличен homepage, ето, който ще ви казва сега отиваш, сваляш го от тук, после пускаш тази команда, режеш три парчета салам, правиш ги на филия и то тръгва. Така. Стигнахме, направихме си Markdown-а, в момента няма да го редактирам. Сега казваме git init. Възможно е, момчета, вие на какво операционна система? Windows. Имате ли git? Идете ми, когато напишете в конзолата git, работи ли? Добре, значи казвайте ми, когато не ви сработи нещо, ако ще го правите с мене, за да го решаваме на момент. Какво не ти работи на тъч? Recognize as an internal commander, не знам си какво си. Така, случая. Натискаш Windows и E. Отново някакъв шорткът, който ти вади с какъв Windows работиш. Чудесно, ясно.
This PC, десен бутон. Properties. Advanced System Settings. Environment Variables. Тук долу имаш Path. Edit. Така. Сега, на нов път Windows E. Отиваш в C. Сам се къде е? Не е в Program Files. Program Files 86. Така, Program Files 86, ако се ще чете битва машина. Git. Bin. Копираш го този път. Копи. Връщаш се тук. Цъкаш End. Отидеш на края. Пишеш точки запетайка и пейст. Ctrl V пейст. Готов? Така, тъкаш ОК. Аз ще изтърпим нещо, да ще го имам. Ако го имам запит, няма да ми навреди, ама няма смисъл. Така, ОК насякъде. Сега ти лъжа в терминала. Пишеш Exit. Enter. Моля? Така, отново, Windows R, Enter, защото съм написал CMD. Сега пишеш пак Git. Вече имаш ли всичко? Каза ли си това? Така, ай сега, стигаш пак до директорията. Така, Touch readme.md. Да, напиши dir. Каза ли ти... Така, чудесно. В този път се добавят неща, които искат да ви работят тук. По дефолт много малки работи се добавят там автоматично. Ако искате да речем по подразбиране, нямате много работи, но Java C подразбиране не е там. Аз съм си го добавил. Аз съм добавил нещо с Git, само беше CMD. Да, по принцип добавя и папката, за да могат да ви работят с чето работи. Трудно както при Git, там има вътре сложи много работи. Така. Цело следваше, да. Така. Докъде стигнахме? Малко се отклонихме. Така, направили сме git init. И това вече ни е създало някакво репозитори. Сега му казвам git, add, r и tab. Това съм ще ми го дописвам. Какво прави add командата? Git на репозитори. Интересно. Git init. Чудесно, значи не го бях инициализирал. Git add. Readme.md. Какво прави add командата? Add командата ви добавя файлове, които са ви на компютъра, към следващия commit. Тоест това натрупва файловете на едно място и казва, аха, той добави нов файл, той добави нов файл, той добави нов файл и така нататък. Когато имаш по-голям проект или имаш повече файлове, да речем, създал си Visual Studio проект, т.е. ще генерира някакви папки, някакви сълъната, сулота, различни файлове, тогава отиваш до папка на какви пишеш, не как слог, git app точка. Това нещо добавя абсолютно всички файлове, които са от текущата директория надолу. Тоест влезе навътре в папките, търси всякакви работи, какво са променени и автоматично ги добавя. Гледате, че ако си променил 50 файла, нали, няма да пишеш тук файл 1, после в тая папка, тая папка, файл 2. Пишеш git app точка и това автоматично ти добавя всичките файлове. Така, след като сме направили git app, правим git commit. Git commit, какво прави? Това ни създава, казва ни, ти беше добавил ATF файлове, обединявам ти ги в commit. Това е репозитор, който работи с commit. Какъв пример да... Моля? Окей, добре. Така, един вариант е да кажем git commit enter. И това ни вкарва в гадният Vim, за който имаше цяла лекция на софтуни в конференцията. Така, значи, така, натискам няколко пъти Escape, две точки Q и сте вън. Това е което ще ви трябва. Така. По принцип си има команди, има си неща, които се правят вътре, така, да не ми затърможно с допълнителни работи. Пишете git commit минус M. Това му казва, направи ми commit, чието message е. И аз сега казвам initialize repository или примерно initial commit. Идеята е, че това нещо трябва да е описателно. Това нещо трябва да ти казва какво си направил.
ако си добавил 5 картинки към проекта, не можеш да кажеш git commit I made a sandwich, защото си добавил 5 файла с картинки. Не върви. По принцип, разликата, че тук като кажеш минус m, а тук не съм сигурен с всичките параметри, които можеш да добавиш. Ама минус n ти добавя само message, а ако влезеш L тук, пред гадния vim, може да кажеш, нали, примерно тук initial commit. И сега, всеки следващ ред ти се приема за description. Всеки commit има title и description. Нали, идеята, че пак е title, е да кажа this is a commit, в който добавих едикви си файлове, нали. Това е вече, ако правиш някакви много тежки работи. Нали, сега ще се махна тук. Така, и в случая тебе git commit минус m ти върши перфектна работа. Нали, няма да се налага да правиш кой някакви тежки операции. Git commit минус m, initial commit, enter. Така, и то ми казва супер на бранча мастър, след малко ще говоря какво е това мастър, и направих commit, който обаче е локален. Тоест, в момента никой друг не знае, че това нещо ти го направил. В момента това съществува само единствено на твой компютър. Така, когато вече си създал репозитори, директно пишеш git push и това нещо го качва горе. Обаче, тъй като това не е първо впускане, трябва да му кажем git remote at origin и това ще го копирам. Тоест, окей, тази папка ми седи ей това репозитори е от тук. И то вече знае, че тази папка е обвързана с това точно репозитори. Точно с GitHub Banking Softuni Homework. И вече може да му кажем git push minus u origin master. И то само ме пита за юзернейм. И аз ще кажа юзернейм ми е Banking. То ще ме пита за парола, паролата няма да я кажа. И то ми казва, ето сега, съдържа обекти 3. Написано обекти, тотално 3, ето. Създаден нов branch master и са просто сложени всички работи горе. Когато тук нататък направиш някакъв нов файл, нещо ново, Softuni Homeworks. Сега тук, какво ще направя да е по-големичко, Visual Studio проект, защото ще ми е такъв, ще държа много повече файлове. Така, Visual Studio, пускай се бързо. Така, файл, new. New project. Browse, отиди ми в Programming Softuni Homeworks, select. Нещо, че мисля да е повече работи. Store, примерно, крит, че има някакви работи с него. Така, my first grid store app. Enter. Стани проекта. В принцип може още каква просто ме ти откъм, защото са повече файлове, няма да ги добавя на ръка, ще напиша git add точка. Така, екстра. Даже някакви кодове тук се случват някакви работи. Това нататък. И сега вече е тук имам. My first grid app. Някакви тук после още файлове, още файлове, гледай какво става. Нали? Тия работа няма да ги пиша един по един файл със сигурност. Така, идвам тук. И сега мога да му кажа. Git status. И това ми казва. В момента ти имаш някакво ново git attribute, някакъв нов git ignore, някакъв my first grid app store. И аз тия неща не знам, ти нищо не си ги сложил в репозиторито. И аз също му кажа git add точка. Enter. И това ми ги добавя. Ако не ви ги добави, ще ви кажа някаква грешка. Ако не ви изписва нищо, най-вероятно ги добави. И сега ще му кажа git commit минус m added my first store app. Така. Пак enter. И той казва, създавал в някакви работи и добавил ги. И сега ще му кажа git push. Защо пак не казвам минус u origin master и така нататък? Защото минус Origin Master ми създава нов бранч, който се казва Master. Кой е бранч, ще говоря след малко, както казах. Нали? Вече, което сме създали, не ни трябва. Git push, username banking, паролата, че няма казвам.
И ето, това ми казва, супер, 36 субекта са качени горе. Това може да го видим, като дойдем тук и рефрешнем. И вече имаме някакви работи качени. Ето, readme-то е при initial commit, защото тогава съм го качил. Видите, работа се на edit my first startup. Идеята това е с кой commit последно е бил променен файла. Съответно, кога? Тук съответно може да гледате пълен списък с кой е качвал. Така, contributors, това са хората, които са качили нещо в проекта. В случая съм само аз, защото никой друг не е качвал към този проект. Така, releases, за момента няма да ни трябва. Branches, как да го обясна? Ами, да кажем, е така и е така. Ами, по принцип в Git имаш един master branch, който си върви. Това не е много права линия, ама така. Идеята е, че ти качваш нещо, качваш нещо, качваш нещо и така нататък, продължаваш да качваш. В момент се дава някакъв друг вич, който от ей тук нататък казва, аз ще работя успърно с тебе. И примерно какъв резултат, имаш някакъв уебсайт, който е разделен на две, бекенд и фронтенд. И идеята е, за да не се мешат двете, единия пич тук си пише бекенда и си камитва и така нататък, другия пич тук си пише фронтенда и си камитва и така нататък. Това за момента в никакъв начин няма да тя, но в принцип просто скъпна за някакси за възможността на Git. И това е много хубаво в големи проекти. Всеки да си пипа само неговите работи, само мисля да няма общо с другите. Идеята е, защото ако пипат двамата, ще имат някакви общи файла. Да речем някакъв файл, по който са пипали двамата, ще имат конфликти и става кофти. Речем в един момент, когато сайта време да се пуска, някъде ето горе, този пич казва, аз съм си готов с бекенда, ето обратно, събираме се и те продължават заедно нагоре. Нали, в момента нямам по-голям проект, като да ти покажа как се разпонят и се събират, но в принцип това е нещо, което се ползва често при големите проекти. Така. Така че това са бранчовете и това беше това минус и Origin Master. Защото в началото нямаш никакъв бранч и то ти казва, ей, това ти е мастер, т.е. създава ти първия, това е правата линия. Така. Като цяло това са основните неща и основните команди, които ще ви трябва за Git. Git add, Git commit, Git push. Ако имаме някаква промяна, която направим. Така. Ето, лечем, влизам тук. Как си го избрах? Нищо. Ей, тук. Само казвам edit. Пример. Защото не ме кефи. И тук да добавям някакви работи. Някакви глупости. Идете, че правят на някакви файла. И само да му кажа save changes. Така, и сега се връщам в началото. И ето виждаме, че тук вече това е променено just now, с updated. Това е Git автоматично ти прави, когато промениш нещо в сайта им, автоматично ти правят commit. Нали, без да те питат, просто... и отдолу имаш възможност да ги променяш нещата, но няма значение. И сега идвам тук и вече в сайта имаме промяна. Git status при нас е nothing to commit. Git status ти дава само нещата, които са локално при теб. Т.е. промените, които си направил при теб. Обаче ти не знаеш за промените, които си направени в сайта. Т.е. ако работите 4, както на сега на първата работа, там са 4 или 5 в отбор. И другите двама са правили нещо по играта и са качвали горе, обаче ти сега сядаш и сега първо ще пишеш. И какво правиш? Правиш git pull. Enter. Така. И то ми казва. Тук намерих някакви разлики на бранча мастер. И ти дръпнах ейте този файл, в който са му добавени 9 реда. Ето, one file change, 9 insertions. По принцип имаш 3 типа модификации, добавено, променено и изтрито. Нали, случайно казвам, че са ми добавени 9 линии. Някакви работи, писал някакъв пич. Нали, примерно това принцип са някакви повече неща, когато е реален проект. Нали, и защото вече ти имаш последната версия при тебе, може да влезеш и да почнеш ти да пишеш. Пишеш, в момент ставаш на тетрати, правиш git commit, нали, правиш commit, после правиш push и си готов. И вече когато другите хора седнат да работят, те отиват там, правят те git pull и вече всичко е точно. Така, това са някакси основните моменти с git. Ако искате, мога да ви покажа и клиентчето, само че то е супер опростено. Идеята ми е, че даже не ми го намира сега, трябва да го рефрешна, за да ми го намери. Така че идеята ми е,
ако искате, мога да ви покажа точно, ако сте на Windows, ако сте на Linux, това нещо едва ли ще го ползвате. Кое? Аз съм си привърженик на конзолата и терминала и... Да, но по принцип в началото бях тръгнал и към ай сам, Windows user съм, ще се правя на готин, си го ползвам това. Влезнах в него, камитнах главата и през него, пуснах третия път, то ми крашна. Викам, ай сам. Познах го пак, то ми крашна. Викам, що ли това не си гледаш работата и си върнах на конзолата. Така че, нали, имате го като опция, но лично ви препоръчвам да свикнете с терминал. По принцип, командите са много повече от git, add, commit и push и pull. Аз затова имам трите основни, които в момент, следващия семестър, може би няма да и сможете какво друго. А при отборния проект ви препоръчвам, ако работите върху един файл двама, абе, не дейте. Значи не ви препоръчвам да работите двама по един файл в момент. Защото git ще каже, абе, виж тук, той го е променил, обаче ти си го променил. И сам конфликт на този файл. Аз не знам какво да го правя. И ти трябва да влезеш и да му кажеш, направи това и това и това, нали? Така че да мога да ги събере на едно и вече да е окей. Нали? За начало, абе, разделете се, че тоя да хване, тоя клас, тоя да хване, тоя клас, тоя да хване, тоя клас. Примате го правите, например един накрая го събирали, се събирате четиримата заедно, че го събират и нямате проблеми. Защото влизате в някакви конфликти и става кофти. Когато си начинаеш, ще кофти. Нали? После като напредна смисъл, не че на мен е много готино, като имам конфликти, седиме като ненормални като спирятели, като правим нещо и седиме като ненормални там и се мъчиме този конфликт, какво да го правим. Е, ти имаш файл, аз имам файл, сега това трябва ли ми, не ми ли трябва. Нали, кофти е. Затова винаги сядаш пул, ставаш пуш. Това е основно. Нали се дени... Това е по-добре, време, сега. Секунда. Кажи си юзернейм. Зонпак. Как? Зонпак. Ма, не те чувам. Зонпак. Зон? Так. Так. Това ли сте? Трудно. Пресигнал ли ти notification при тебе? И аз си да пръщи GitHub. Добавяне си към проекта Software Homeworks. Горе, ето тук, виж къде са смичката. Ей, това сте notification. Ако свети, имаш нови. Добре, сега правим друго. Create new. Organization. Organization name. Software Homework. Екзампл. Хубаво, без спейсовете. Така. Крейт. Пидник имейл, моя. Така. Крейт организация. Да, това е другото. Така съм почнал. Мога да създаваш организация. Примерно, цял отбора ти мога да направите една организация. Това ще добавя. Зонтак. Не така. Зонтак. Така, вече това е една организация, в която сме в случая аз и ти. Така, сега мога да кажа, много репозитори. Teamwork. Work. Project. Така, private, от тези услуги. Ето, този път ще го инициализирам, за да видите другия вариант. Правилно, мерси. Така, create репозитори. Той ми го създаде автоматично с readme. Взимам си, ей това тука, HTTPS clone URL. На Linux тук седи SSH. А по принцип може да даунлоадите zip, това ви дърпа само zip, не ви прави репозитори. Clone и desktop, най-вероятно ще ми отвори и клиент, desktop клиент, така който е. Но така, казахме, че него няма да го ползвам. Това беше студио. Какво? Да, било модифицирано така, махни се и ти, вече не ми трябваш. Идвам тука. Сега казвам, една папка назад. Направи ми папката
teamwork example video. Set dev teamwork example video. Сега казвам git clone, т.е. вземи ми репозиторито от 8 адрес. Штрак. И вече го имам при мен. Ако искаш, направи с мен същото. Направи си една папка. Така, влез в нея пред терминала и кажи git clone, ей това нещо. Така, и аз... Е, виж къде съм свичката. Ей така долу. Ей така долу. Добре, влезнал ли си в софтуерни homework example от Team Project? Трябва да имаш notification, че си добавя към този екип. Нямаш. Това е... Ти си зон так, сигурно. А, добре. Секунда тогава. Така. На началната страница на потребителя имате организации, които членуват. Нали, тук може да го намериш. И ти има Project. Така, помня ли го вече при теб? Супер. Така, сега ще взема тук. Така, и ще направя някакъв нов файл, най-елементарното. Някакъв нов, не, кофти име. Така, я ще кажа тук. Effect read notification. Примерно, сейвам го. Идем тук. И му казвам git add точка. Много git репозитори. Аха. Защото то ми го е направил вътрешна папка. Да, това се казва team report. И аз му казвам git status. И то ми казва, имаш един файл. Казвам му git add точка. Така. Само казвам git commit минус M edit commit dpp и сега му казвам git push и казвам username, парола и вече е качен. Сега ти при тебе можеш да кажеш git pull и тоя файл ще дръпне при тебе. Така, след това може да промениш нещо в него, за да видиш, че реално всъщност променяш, нали? За да разбере git, че си променил нещо ти. В принцип това е дете, че не се прави по един файл, ако направиш по цял проект и ти вътре си пишеш и мисъл, дали, имате някакви задачи, ти си пишеш, влез А, влез тоя към ИТХТ и го промени, като добави нещо, изтри нещо. Да. Всъщност ти трябва, там където си им създал проекта, то ти виж примерно както е при мен. Аз направих папката Team, Teamwork example, имаш една папка навътре още. Като го помнеш автоматично, се създава една папка навътре. Така, в него можеш да влезеш, през Windows редактирай си самия файл и след това го къмитни нагоре. Или ето аз в сайта, не тук, не. Аз тук, така ето, аз съм аднал къмитнах току-що. И пилно даже ти сега къмитнеш, даже виж как тук ще се появиш в Contributors. Така, го направи ли? Добре. Кликваш готов. Така. Пусна ли го? Да. По-скоро не си. Гамитна ли го преди това? Да. Commit. Така. И сега като рефрешна. Ето. Вече имаш commit. Вече това от 9. Нали, 30 секунди тук. И аз само да кажа git pull. И вече получавам твоите файлове. Ето. Ще добавя някакви работи, махам си някакви работи. Нали, ето. Това са твоите добавяния. И contributors. Дали ще изпише. Ето, зон так, вече имаш contribution. Тоест, ти си правиш това репостер. Нали, добавил си 8 линии и махнал си една. Нали, даже си контрибютил повече от мен, защото съм добавил 5. И така, това са основните неща за GitHub. Ако искате нещо друго специфично да покажа, казвайте. Добре.
Да, това са най-основните неща, които в момента ще ви трябват и които всъщност ще ползвате, ако сега с отбора ви решите, че ще ползвате ги това. Ще ползвате тия 5-6 команди, които показват тук. Нищо повече. Вече ако почнеш да работиш по-разширен и така нататък, Git има приличен хелп, прилично ми само да намериш команди и как се прави горе-долу всичко. Така че това е.